Когато се боиш от нещо, бягаш, дори крещиш. И направо си в шоу, за да се справиш, трябва често да го виждаш, за да свикнеш, нали? Ето твоя нов урок, че страхове знам, това не е съмнително, но е благородно и доста поучително. Страха ще победим за нищо, с него сме очи в очи. Почни терапия. Това наистина ли е необходимо? Ами вече написах тъпе. Добре. Без повече апатия, започвай днес терапия.